Давай! Или... Гледай са, сприема е така, да си в наклона. Ай, чакай са. Е така настрани я дай. Е от тука да тръгне, отстрани. Е така да е настрани, е тука. Пробай. Ма са, оно е еднакво, как да не въртат двете. Пробай от така да тръгнеш. Ама пак ще въртат, бе, човек. Абе, сложи я настрани, бе, така не може да се разбере. Е от тука. Ама те тука ще си въртат и двете. Е от тука, ела, е така, от тука и надам. Здравейте, аз съм Галина, а това е Радио